Слушайко, сега ако ще ме занимаваш до 5 сутринта, не бъди такава. Ясно ли ти, ама? Ясно. Аз сега ще спа, ще правя спа процедури, ще ходя по барове, по дискотеки, ще чета книгата от лятото, ама няма да се занимавам с теб. Тъй чудото да ми е хубаво, че тъй като аз съм голяма хитруша, ясно ли ти е, че аз да обикалям света ми е любимото, ама без теб, защото с теб ми е приятно и повръщам, ама като не повръщам ми е по-приятно. И виж, целия съм така, заради теб, де ми сложи розова боя и сега съм розов, ама че съм тъп, ама че това е лилаво, не, това е зелено, тъмно зелено, долу, а горното ми е светло зелено, така, ясно ли ти е? На мисъл бажди по 1000 пъти вечерта, защото аз съм лаета, а от теб знаеш къде ще завърши? Скочи върху планетата и си щепи главата, а от мен чао! И ми остави. Скоро ще млечеш, защото ще стъпа да вземеш телефон. Ще вземеш телефон. Ще вземеш.